Здравейте! Вече е време да създам още някой друг урок на тема Photoshop. Photoshop CS3. Както виждате, днеска ще направим това изображение. Още големичка. На 400 дялна. Само да смена цвета на черно. И го слагаме. Нов леер пак създаваме. Вече за другите два обекта. Слизаме надолу. Още надолу. Пуктината лекичко да се намаля и я слагам тук. И на пуктината намалям опазването на 50. Може да не до край, не чак толкова фатално. И сега виждате, че вече квадратчетата не се виждат. Демек означава, че е прозрачно. Но след малко се вижда бледо и той бръжде да го сложим като първи. Създаваме нов леер, слагаме го долу и сега търсим някакъв стайл, а не първо този леер да му сложим бял цвят, беличко, така, а той сега даже леко се вижда, но бяло не е много ефектно и зато малко по-такъв женски цвят ще му сложим, те да се каже. Много цветове.